Сега обаче към едно място, където съм сигурна, че хората се надяват на обратното да не вали. Ще видим пак онези снимки от северния плаж в Приморско, които видяхме, ето ги да, и в анонса на предаването. Плажа пълен с туристи, като от незапомнени времена. Тези кадри бяха публикувани вчера в социалните мрежи от Здравко Василев, когато всички помним и като победител в първия сезон на Big Brother. Чадър до чадър, човек до човек. Вчера с колегите се шегувахме дали това е снимка от Приморско или от Копакабана, например. Наистина ли има такъв невиждан наплив на желаещи да почиват в района? Цеца Алексова е с Здравко сега и ще ни даде отговор на този въпрос. Каква е тази навалица? Какъв е този наплив? Истина ли е? Добро утро! Добро утро, Мира. Оказва се, че е истина, макар и в 7:20, ето северния плаж в Приморско започва постепенно да се пълни. А дали наистина има такъв небива интерес към плажа в Приморско? Здравко, здравей, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Така ли е? Какъв е този небивал интерес към плажната ивица в Приморско? Кога е правена тази снимка и въобще тази серия от снимки? И каква е ситуацията с сезона в Друга? Снимките са правени от точно това място. Вчера между 11 и 11 и 15. Аз останах изненадан наистина от количеството хора, които видях. Снимките са без никаква редакция. И не знам защо предизвикаха чак такъв интерес. Но... Може би защото всички казват нямат туристи. Явно се говори, може би заради това, че сезона е слаб, но тези снимки показват, че наистина Приморско и Китен, защото аз вчера обиколих и съседния наш град, се оказа, че почти навсякъде положението е същото. Доста хора посещават нашите плажове и са направили, мисля, че е правилния избор. Пълни плажове обаче означава ли пълни заведения, пълни магазини, добра платежоспособност? Ами вижте, за поредна година ние ще направим силен, но за съжаление много кратък сезон. И сега искам да кажа, че времето, което е подходящо за къпане в нашото море, започва от 20 май. Но за съжаление за пореден път ще имаме кратък и силен сезон, което е най-лошата форма на морски рекреативен туризъм за местните, които развиваме бизнес. Идват ли платежоспособни туристи? Плажовете така или иначе са пълни. Заведенията обаче пълни. За съжаление, последните няколко години изгубихме големи пазари като чешкия, като словашкия и като немския, което изключително много се отразява на местния бизнес. Докато тези, които идват сега в Приморско и Китен, са повече преобладаващи от средно ниво българи, даже и под средното ниво. Но години са наистина много трудни за всички и въпреки всичко им благодарим, че са избрали Приморско и Китен. За хората, които развиват по-висок категорийни бизнеси, като ресторантьорите, ще бъде поредният труден сезон, но всеки се опитва да даде най-доброто от себе си и да предостави най-добрия продукт. Вчера и в Несебър, и в Слънчев бряг видяхме, че е така. Плажовете са пълни, не можем да кажем там обаче за заведенията. Пълни ли са? В предварителния разговор, преди да започне нашия ефир, ти сподели нещо друго, че туризъм категорично не се развива без регулация от страна на държава. Точно така. Ние като местни хора, които развиваме летен туризъм, основният ни туристически ресурс това са плажовете, а на морските общини отнета каква и да е възможност да регулират всичко, което се случва върху плажната ивица. Това е един огромен проблем, който трябва да бъде решен. И другото, за което също с тебе говорихме, ако няма в най-кратки срокове строга намеса на държавата в този бизнес, този бизнес е обречен на постепенно замиране. Защото оказва се, че чисто пазарните принципи тук не сработват. Тук трябва строго регулиране и може би подпомагане на някои от дейности, които трудно ще създават добър продукт, но трудно успяваме да оцелеем в създадената ситуация. Строга регулация, почти на всяко едно ниво,
както е било преди време. Защо казваш, че общините са ощетени от гледна точка на плажовете? Ти не си първият човек, който смята, че общините трябва да имат намеса в отдаването на концесия и стопанисването на плажа? Според мен общините регулират достатъчно средства от преки и непреки данъци и имат възможност да осигурят всичко, което сега в момента го осигуряват концесионерите. И мисля, че самата схема на концесиониране трябва да бъде обърната в полза на хората, които развиват летен рекреационен туризъм. Благодаря ти за това експертно мнение. Както разбрахте, тук са правени снимките от Здравко и то вчера в средата на седмицата. А дали днес плажната ивица на северния плаж в Приморско ще се напълни, мисля, че зависи само единствено от времето. Благодаря на Цеца и на Здравко.